Hotspot. Здравейте, намираме се на най-якото Хелоуин парти в София в Playground The Mall. Тук се събрали най-зловещите фенове на Хелоуин, както и всички студенти от Нов Български. Имам си проблеми тук с този демон, взел съм му, заповядай. Не ме проклинай, моля те, как се казваш? Тихомир се казвам. Как се маскира от днес? Като дявол. Как? Като дявол идва. Защо? Защото идвам от Ада. И какво? Будете? Как беше там? А, много топло. Кой стана президент в Ада? Бъдя. Президент в Ада. Аз станах президент. Така ли? Честито. Сега дойде момента и да видим какво става вътре. Аз съм Веро, между другото. Ако не ме познахте, айде вътре. Hotspot.